Ей, мърши. Връщам се после от всякога. От всякога. Да го знаете то нещо. Седих се за едно време, брат. Ето и беше то. Слушай. Ей, мистер Попо, дай една запалка. Навил съм 120, голямата топалка. На цане какът малки, играхме си сварка. Зона в колата ми мирише на мара. Спейс бега сутрин за загрявка. Очела не нося визина, ако трябва се слага. Този дет не разпитва, с нищо не разполага. След междучасово пушене филма се задава. Въпросът беше кой носи материала. Стоянката зад блока, жица спира се тока. Друга беше модата, нямаше го тиктока. Инфлуенсът беше кой има най-яката дрога. Ей, мистер Попо, дай една запалка. Навил съм 120, голямата топалка. На цане какът малки, играхме си сварка. А салон в колата ми мирише на мара. 100 вида проброих до тука. Чука беше само хибрида. Това, че ни гледат не ни и пука. Мислехме всеки втори за кука. Самочувствие голямо, излизаме от хърлупа. Снимки на Мария и дрога поснати във фейсбука. Гледахме растения как растат под лупа. Нямаше нещо, което пари да ни струва. Всеки час нов телефон, нова дума. Бързо действие и изчезваме от тука. Ей, мистер Попо, дай една запалка. Навил съм 120, голямата топалка. На цане какът малки, играхме си сварка. А салон в колата ми мирише на мара. Лицата ни на снимки в досиета за забава. На първата ми имам усмивка, на втората вашата мама. За трета не се боря, щото ще садна. Легализирайте най-накрая тая тъпа ганджа. Брауни или куки, все някак си ще хваща. В края на деня към вкъщи се поклащам. Дай да пушим, щото това много хваща. И знам, че може всичките да ги разклаща. Ей, мистер Попо, дай една запалка. Навил съм 120, голямата топалка. На цане какът малки, играхме си сварка. А салон в колата ми мирише на мара. Shit. Fuck yeah. Да го духате. Ха.